И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм тук 503. Пред това видео реклама на един приятел от YouTube. И сега ще ви го покажа. Упс! Изпух на интернета. Бам-бам, добре. Така. Айди. Сега не искам да видя днес какой ден сме хора. Днес сме четвъртък 18. Добре, какво се е? Почнаха да спамят. Не има, обръщайте внимание. Така. Човека, който ще ви показвам, е тук. И е Вики Веселинова. Има 10 абоната. Има интро. Играе с мен. На Skylighters. На Sims. На Headball. И да, кача готини клипчета. Има много гледания. И това е нейното интро. Дори сега ще го пусна. Ще го пусна отново, че не чухте нещо. И да, хора, мога да напишете коментари и да се абонирате за нея. Да и харесате клиповете. Тук някакви качат клипове, но... Опс! И да, хора, това е едно видео за нейния канал. И да, качи на CAD симулатор, на офтико. Но това е това всичко. И да, хора, благодаря, че бяхте с мен, мога да се абонирате. И имаме само един ден. Им дори утре ще имаме 50, 70 абоната. 70. И дърно да имаме, защото съм супер радостен, хора. И вие ще сте доволни, всички ще сме доволни, всички ще имат палеци нагоре и всички така, така, така. И да, хора, пак казвам, абонирайте се за мен и за нея, дайте палеци нагоре за мен и за нея, пишете коментари и за двамата. И да, аз бях 503, ще се видим в следващия клип, хора, чао!